Лидия е майка, съпруга и общински служител. През 2002 година чува диагнозата множествена склероза. Болестта прогресира бързо и пречи на нормалното ѝ придвижване, въпреки честата рехабилитация. Към момента няма открито лечение в световен мащаб. Няма открито лечение за това заболяване. Затова терапиите, които се прилагат, са поддържащи. Движиш се с помощни средства, канатка, проходилка. Навън се движи с скутера, който видяхте. С чужа помощ. Лидия е одобрена за лечение с стволови клетки в Москва. За него обаче са нужни 50 000 евро. До момента са събрани едва една трета от средствата. Датата, която беше 20 април, но заради стеклите се обстоятелства с пандемията в световен мащаб, коронавируса, всичко се преустанови и те първо очаквам да започне работа в болницата в Русия и да направят нов график, за да получа новата си дата. Ако обаче Лидия не успее да събере нужната сума за лечението си в Русия, тя отново ще трябва да го отложи. Който иска да помогне, може да намери информация за дарителската сметка в сайта на TVN.